Това ли е дрехата, с която е погребан Исус? Ново изследване датира Туринската плащаница към времето на Христос. Туринската плащаница е най-проучваният археологически артефакт от появата си през 1354 година, защото се смята, че може да е погребалната дреха на Месията. Тя е къс ленено платно, носещо образа на мъж, около 1,80 м на възраст между 30 и 40 години. Италиански учени, използвайки нова техника, която включва рентгенови лъчи, потвърдиха, че материалът на плащаницата е произведен по времето на Исус преди около 2000 години. Доктор Либерато де Каро е използвал метод, известен като широкоъгълно рентгеново разсейване или WAXS, който измерва естественото стареене на ленената целулоза, калкулирайки времето от производството. От Евангелията се знае за съществуването на плащаница, в която Йосиф Ариматейски е повил тялото на Исус Христос. Изчислено е, че изображението на плащаницата е генерирано вследствие на 34 трилиона вата ултравиолетова радиация. Може би именно това е била енергията, отделена при Възкресението. Всяка рана на образа на плащаницата е съвместима с библейската история. Видими са между 100 и 200 белега от удари с камшик, рани по главата, отговарящи на бодливия венец, рани по ръцете, рана, отговаряща на пробиването с копие, дори образ, който отговаря на тежък предмет, носен от дясната страна на гърба. Историята не свършва тук. Вдъхновени от новото откритие, от таблоида Daily Express генерираха чрез изкуствен интелект изображение, базирано на образа на плащаницата. Ето как изглежда то.